винозарите и производителите на вино от община Тунджа започват новата стопанска година с надежди за добра реколта и качествени вина. През последните дни почти всички селища от региона отбелязаха традиционния празник Трифон Зарезан, който поставя началото на стопанските дейности. Кулминацията бе ежегодният общински празник на виното, чийто домакин отново бе село Скалица. Червеното е символ на страстта, а любовта, пътеката към рая, обичат да възпяват песента. Червеното било кръвта Христова, пречистваща света от грехове, зато и възпяват го дори със слово божествено червено питие. И до днес спазваме ритуала на символичното зарязване, което бележи приближаването на пролетта и началото на селско-стопанската дейност. В ерата на технологиите можем да почерпим много информация за лозата и виното, но за да почувстваме силата на традициите и магията на обичаите, трябва да сме на празници като този днес в село Скалица. Както всяка година и след дегустация, на специална церемония бяха определени най-добрите производители на домашна ракия, на бяло и червено вино от общината. Макар и изненадващо, първата награда за най-добра гроздова ракия спечели представителката на домакините Виша Станчева. Михаил Шейтанов от село Ботево представи най-качественото бяло вино, но над всички този път бе мерлото на 52-годишния Валентин Велев от село Бояджик, който бе коронясан за новия цар на виното. Истината за направата на хубавото вино е да бъдеш в лозята с любов, да ги отглеждаш и да имаш мерак да го направиш виното. Най-вече да имаш мерак да го направиш. От 16 години считам за себе си, че правя качествено вино, но никога не съм имал смелостта да дойда и да предоставя материал, за да видя на какво място ще се класирам. И в момента съм много горд. Да напълним бурятата с вино, да продадем виното на добра цена и да не стане на оцет. Да пеят бъдниците с вино тежко. Виното за празника беше осигурено от местната винарска изба, която през последните години се утвърди като една от най-престижните на регионалния пазар. Следната стопанска година беше изключително успешна за нас. Имаме много добър добив и много качествени грозда, от които вината, които сме произвели, продължава да стареят в бъчви и се надяваме на една прекрасна реколта. Какви масиви имате в Скалица и с какви сортове? Основните сортове са Каберне Совиньон, Мерло, Сира, имаме и Мускато Тонил и Гевюр Траминер. А как се реализира вашата продукция? Има ли вече добър пазар не само в региона, но и извън него? Нашата философия е на производство като производители на червени основно и по-малко на бели вина е нисък добив на грозди, бране в най-подходящия момент на гроздито и производство на висококачествени вина, които са в високия ценови сегмент. Ние сме ориентирани към хората, които могат да ценят и познават виното. Нашите вина не са масови и нямаме сили да се борим с основните производители, които могат да предлагат по-нискокачествени вина на по-ниски цени. А търсите ли реализация на външни пазари? Или още е рано? Имаме определени продажби, но не в висок размер на този етап. Имаме в Кипър, в Гърция, в Китай, но в малки мащаби. А как се променя през годините културата, менталитета на българина по отношение на напитките? Ние се борим да научим българите да пият малко, но качествено вино. Това е нашия девиз и нашата философия като бизнес. Тоест няма как да се произвежда качествено вино от големи добиви и
съответното качество. Няма да се постигне това, трябва да има изключително качествено грозди, набрано в точно подходящия момент и съответно да получи качествено вино. Гости на празника в село Скалица бяха народни представители, ръководството на общината, представители на регионалните институции и на местния бизнес. Лозаро-винарството има столетни традиции в нашия регион и в частност в община Тунджа. След промените, това разбира се беше осъзнато от земеделските производители, от бизнеса и започна поетапно възстановяване на стари масиви и изграждане на нови масиви. Днес в община Тунджа има хиляди декари такива масиви и съвсем логично беше възстановена и поставена на нови основи тази столетна традиция. Има няколко винарни, които работят на наша територия и големи количества производители, които произвеждат и такива основно бутикови производства. Забелязваме тенденция на изграждане и на нови винарни, свързани с модерни форми и на туризъм, основно в населените места около Ямбол. Така че това като тенденция и перспектива съм убеден, че ще продължава. За тази перспектива спомагат и такива народни празници, като този днешния, за 11-ти път тук в Скалица, празник на виното. Няма нищо по-хубаво от това хората да се веселят, след като са трудили. Ние с нашите всякакви административни лостове помагаме на бизнеса в това отношение. И тук в Скалица сме щастливи, че преди 2 години възстановихме средното общо образователно училище, точно с паралелка лозаро-винарство. Днес тук вече има 2 такива паралелки, които подготвят кадри точно за този отрасъл, защото винаги е необходима подготовка, за да се развива лозарството по най-добрия начин. Използваха ли се достатъчно добре през последните години тук в региона възможности на европейските програми за подпомагане на този бранш? Ами според мен се използваха в максимална степен, колкото можеше за нашия регион. Имаше мерки, мерки от оперативните програми, които финансираха изграждането на малки винарни. Друга програма беше за конверсия на лозята. Мисля, че немалко колеги се възползваха от тази програма. Някои се редуцираха червените сортове, направиха бели, засадиха бели и мисля, че в известна степен нещата се урегулираха в този начин. Наистина има и много други възможности, които могат да се използват, но в новия програмен период, за съжаление, в лозаро-винарския сектор не са много възможностите. Най-вече са за конверсия на лозята, за оборудване на малък и създаване на малки винарски изби, ресурсът е много ограничен. А да влизат ли новите технологии, новата техника в лозята тук в региона? Мисля, че да. С много от програмите оперативните, които подпомагат сектора, закупиха се много нови машини. Той сектор е и такъв, че има и много машини, които в последните години излязаха на пазара, които да улеснят до максимална степен обработването в лозята, но все пак най-големият проблем в нашия сектор се остава работната ръка. Колкото и машини да има, както и да обработват културите, не могат да заменят човешката ръка. А проблем с работници определено има, просто няма хора. Еми, затова си имате паралелки вече тук. Да, това е една хубава инициатива, т.е. тя вече не е инициатива, то е факт. Паралелката в Скалица по лозаро-винарство в средното училище. Много е хубаво, дано младите хора, които се обучават в този сектор, да останат на място и да работят тук. Традициите, фолклорът и доброто настроение владееха Скалица през целия ден по време на 11-то издание на общинския празник на лозарите и виното.